хора. Аз съм Алекс и вие може познат като Алекс, Елбиганте, човека с Мана и новия Леброн Джеймс, естествено, както и други. Дълго, малко не. А, това е тук интересни факти, 10 интересни факти за ските. Аз никога не съм бил фен. Ако вие искате харесва, дайте палец нагоре, ако вие искате, дайте палец надолу. Абонирайте се за канала на Алекс Геймър и го споделете с вашите приятели в социалните мрежи. Така, първите ски датират от преди 5000 години, преди новата ера. Открити скални смуквачки са използвани от хора в древността. Пак първи факт, само ще кажа изображение на хора, които държат ръцете с пръчки и стъпи върху ски. Също е много говоря. Цяло, окей. Не знае за това. Думата ски се среща с кенадска дума, с кенадската митология. Там две божества, богът и богинята Скай и Слезанка ковуват с помощта на ски. Етимологията на самата дума ски произвежда от старата кенадска дума и което означава парче дърво, разделено на две. Втори факт, английската дума за скаране на ски единствената 6-буквена дума в английски език, която съдържа двойно и което е с средата на думата skiing. Трети факт. Това има дългите зими в Северна Русия, скандинавските държави, основно сигурно средство за придвижване с близките и синховки. Те са били единствения начин да ходят премина през замръзналите река и езера. Второстепенно, когато в Швеция са открити станки на ски, които са твърдите са изработен преди 4500 години. Учене предполага, че тяхното значение било не само за пътуване, но са били средства за успешно ловене на лосове, елени, в снежената тундра, където вода се оцелява из нашите пради. Както и при извършването на военни маневри в замръзналите северните земи. Ските са използвали широко в Централна Азия и Европа, снеходската част от Нова Европа. Днес е пърсена тема стрича, което през 16 век избухна конфликт между Дания и Швеция, бързо и лесно пренася много болехи и ранени и опънато платно между две ски, съобразно на стилка. Всъщност, състезанието по ски хората стартирали като военни действия и учения. Направено около толкова в средата на 17 век беше правен да започне да формира ски батальон. Всеки факт за първи път спортното състезание се провежда през 1860 година в Осло, Норвегия. Пети факт. Остава в историята като първото национално състезание по ски.
но предшественика на ски спортове са проведени в Ана детето в 1960 година. Е се изпитвали умението на война на войската по каране на ски. Тогава са проведели и първите слаломи писти през същата местност около дърветите и други. В 6 основаването на модерния ски, значение в днешно време за хоби, почивка и спорт е изобретението на Сондре Норхайм. Той се смята за основоположник на съвременната ски подготовка и техника, но въведението на Норхайм е свързано с създаването на опит със свързването на ските, което дава на скиорите увереност, стабилност при карането и спокойствието, че няма да излизат своето оборудване. Следващия факт. Факт е основаването на Попей Пауло при ските са майстори резбари. Още такива. Така, през 1800 година, 1950 година, едно морски доста по-леки, по-тънки и извити. Нововъведението на Норхайм комбинация с изобретението на резбари поставя началото на фристайл състезания по ски. Скиорите вече имат възможност за по-добра маневреност при карането за екстремно забиване и скокове, което е една от направите някакви да ги маневрят както да заобиколи дървета. Това е ски скокове да скачат така много нагоре, ако успеят да излизат катерене и катерането, което е нагоре. И бягане, по-точно така. За удоволствието на адреналин. Първият любителски клуб се изправя през 1841 година в Кайангра, Австралия. Девети факт, 19 до 19 век са били изключени за мъж. Спорт съвременните туристи трябва да скарат кънки на лед. Карането ски става забранено по право през Втората световна война. По война, която стига до Алпите значително се е подобрил, в този случай се осигури по-лесен достъп до планините. Първото специализирано ски събитие бил 1936, това е през 1900 Втората световна от 1935 до 1943 година. Тогава още тогава правили тия постове. Азиански във Гарфиш, Хихен, Германия. Много трудна. В книгата си история на голямите ски зони, това е изпитате. Заедно първи ски лев, ставащата скина през 1940 за въвеждането му ски постове също си в развлекателна дейност. Това са 8 извинявам се.
излети. Карането на ски е едно от най-бързите немонетизирани спортове по съществото неволнизиран спорт. Така си ако не се научих. Някои трябва да развиват по-висока скорост от тази на лекото. Например, през 2006 година Симон Орегион поставя своя рекорд по каране на ски с скорост 156,2 км, което по принцип в каране на случая се кажа, например, карането, което е в колата, кара 160 170 рекорд. Рекордът за най-дълъг ски рекорд е за норвежкия скиор Андрес Енемел, с който 251,5 метра през 2015. Това разстояние е по-дълго от 2 футболни игрища. За един час каране ски може да е дори от 250 до 400 калории. 10 факт. Аз ще вкарвам още допълнителни факти от мен. И Бернар от Менто е покровител на ските, както и на сноуборда, скалното катерене, планинския туризъм и алпинизма. Основава професия в хоспис и швейцарски манастир в швейцарската Алпи, като проходя Сан Бернардо. Именно на хосписа е вкръстена известната порода кучета. Мога да добавя друг факт. Ските са, даже казах аз, 11, 10. Тук е едно, както аз казвам, аз ще го направя още преди 5 години, което означава още в древността, което означава, че това е тия администрация. Аз се карали ски. Още много древно, после с мога да допълня един факт 12. Аз никога не съм научил да карам ски. Доста спортове, както е плуване, което в плуването мога да правя няколко стила, или този, и в който бих допълнил с моя общини 13 пак. Ските се опасявам за хора, които така, които на леко, които на много пресъще, не при друг човек, който не може пресъще да карам и като, например, мен, майка или някой друг. Аз не се научих да карам ски. Аз не ми е необходимо и доста други неща, но това в мене, ако някой се дайте паснало, ако се дайте паснало, това се възрастите в социалните медии и коментирайте хубави коментари и това ще отмило.